никъде тук, защото това е разглобено. Сега като почнем да карам, брат. Ма нищо става. Да премине турито, връщаш додолу, обираш луфта и резко дърпаш. Вече не е лекичко. Сега връщаш. А сега резко. Нямам ти, брат, че аз не видам, ще потроши всичко. Ето бе. Гледай сега, так. Шефе, тук е много такова. Лекичко ще те пребутам тук. Чакай сега. Значи като минеш, чакай да купиме. Като видиш много рано, като забиеш, задните гуми минават пред хората. Трябва по-така и чак тогава да мине. Сигурен правда. Дай газ, ма! Така, сега да... Аре, оставя бе! Давай сега. Ама и сега, говоря го фащаш на тия две места. Ай, И да въртиш без да препащаш. и не натискай спирачка. Спирачката, като трябваше да натиска, да. Чумеш ли на това, че става? Не. Стига, господине, бе! Сигурен съм в момента. Стига, господин Вип! Може декларация, нотариално заверено. Да, бе. Не може отгоре гледа директорката да изрично забранила. Само който има декларация. Стига, господине, вие па се... За едно критиката направим накрая, че ще ни познае кой е служил. Гледа ни отгоре, по ще ни забрани въобще Абе, да бе. Карай, бе! Карай! Карай! И не препащай колана. Бе. Ако е воено там, нямаше ги прави. Аз сега 20 лева имаше, без това си на него дизел. Капитанство, а това ми се конверт. Да се плъсне нека. Господине, дайте едно кръгче да направим, бе. Стоп! Ей, господинче. Кара директно. Абе, тук да бъдете Ще направим и аз ли такова? Еми като си направиш, ще карате по много. Нищо, аз искам само да пробвам. Сега искате ми направите на мене проблеми на Това вас. е проблема, господин. Какъв проблем ще направим? Такъв, че ако е директорката горе, Но специално е половин питах, кръгче деве нищо изрично няма ми каза, само който има декларация. По половин кръг ще направим, а вие ме как е да питам, ако не харесва, ще си направим. Еми, иначе направете си, нищо не ви коста. Нали сте карали на това? Снимай. Къде сме карали? На картинг писти. Не сме карали. Кога сме карали? Боби е карал. Колко леко кара? То така трябва. Тук не е състезателна писта, а просто за каране. Ако искаш на състезание, ще го разбутаме колчета, тук даже въобще не трябва да караме тук. Директорката ни разреши просто по изключение. Иначе...
подобрява.